посейте в тях грижи, аз знам, че те имат какво да ви дават, пък след време и вашите лица ще последват с вас така. Кумовете, а вие сте свидетели на техният брак. Също така и вие, стойте около тях, предайте им от вашият опит, учете ги на добро, учете ги на любов, учете ги на прошка, на добри взаимоотношения. Предайте им от вашият опит. А вие сте тези, които ще се радвате от плодовете на утробите им. Когато Господ ги благославя, когато Господ благославя плодът на утробите им, вие продължавате да бъдете част от това семейство и да участвате в техната радост. Така че, уважаеми младоженци, почитайте родителите си. Сестра Иша, от тук нататък ще трябва да почиташ и обичаш родителите на брат Нетко. Като вече твоя майка, като вече твой баща. Обратно се отнася и за брат Нетко да уважава и почита родителите на сестра Айша. Вие ставате вече едно. И така на нас не ни остава нищо друго, освен да ви обявим, тъй като вие сте се обрекли, да ви обявим вече пред Бога и пред църквата за законни, а вече ще включите граждански брак, който ще бъде и пред държавата, и законите на страната, ще бъдете вече официални. Но вече с вашето обещание пред Бога, вие стъпвате и сте казали да, което значи и ангелите от небето наблюдават вашето съгласие. И така има още една малка част от Божието Слово, която искам да ви я прочета, след което време ще се молим и ще ви представим пред Бога. Жени, подчинявайте се на своите мъже като длъжност към Господа. Защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата. Като само Той е спасител на тялото. Но както църквата се подчинява на Христос, така и жените нека се подчиняват във всичко на своите мъже. Мъже, обичайте жените си, както и Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да освети, след като я е очистил с водно умиване чрез Словото, за да представи на себе си църква славна, без петно или бръчка, или друго такова нещо, но да бъде свята и непорочна. Така са длъжни мъжете да обичат жените си, както своите дела. Който обича жена си, брат Нетко, себе си обича. Защото никой никога не е намразил своето тяло, а го храни и се грижи за него, както и Христос за църквата. Понеже сме части на Неговото тяло, от Неговата плът и от Неговите кости. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си и двамата ще станат една плът. Тази тайна е голяма, но аз говоря това за Христос и за църквата. Но и всеки един от вас да обича своята жена, както себе си, а жената да се бои от мъжа. На основание Божие Слово и на основание това, че пред Бога и свидетелите и църквата на Бога, това младо семейство си каза: да, аз ги обявявам за законен съпруг и съпруга пред Бога. Преди да се помолим за тях и да ги се читаем и венчаем пред Бога, пасторът на църквата има сигурно своето послание към тях. Ще бъдат отправени много и много благословения към това семейство. Всички ние многократно ще ги благословим. Голяма е тяхната радост и този ден остава в живота им като паметник. Никога не ще се забрави. В лицето им ние виждаме голямата радост. Радостен за тях е днешния ден. А Господното Слово ни казва, че когато те се радват, ние също да бъдем участници на тяхната радост. Знаете ли, участник съм на тяхната радост. Радвам се и аз. Но повече, братники, много ми се искаше да бъда на тяхното място. За съжаление, това да бъдем на тяхното място. Благословени съм. И ние ги благославяме в името на Бог, Син и Дух Святи. Скъпи братки и сестро, почета брат Ники едно послание, в което се спомена: голяма е тази тайна. Те ще станат една плът. Голяма е тази тайна.
И днес, мили брати и сестри, когато ние всички сме свидетели на сватбено тържество, това нещо не е случайно. Вижте, не е случайно днес булката да бъде в прекрасна чисто бяла роля. Халелуя. Дали случайно е? Защо булките днес не са в черни рокли? Случайно ли е? Нищо не е случайно. Искам да почетая няколко прекрасни думи от Божието Слово. Библията ни разкрива за голямата любов. Но искам първо да почетая думи на любимия към своята любима. Любимият казва: "О, гълъбица моя, в пукнатините на скалата, в скришните места на стръмнините, нека видя лицето ти, нека чуя гласът ти. Защото гласът ти е сладък и лицето ти е прекрасно." Нека това лице един ден да бъде винаги прекрасно в очите на любимия. Дори тогава, когато се появяват вече и бръчките, това лице да бъде прекрасното. И гласът да бъде познат отдалече, че това е гласът на любимата. Думите на любимата към любимия са: "Възлюбеният ми е мой. Възлюбеният ми е мой. Не дай да ревнуваш. Той е твой. И аз съм негова. Той е твой. И ти си неговия." Разкриват ми думи за голяма любов. А има още по-голяма любов между Христа и църквата. Младоженецът Христос, който даде себе си жертва за невястата. Скъпи брати и сестри, всички ние сме свидетели отново на една любов, която ни е предоставена от Създателят на небето и на земята. Бог е Творецът. Не е добре за човека да бъде сам. Ще му задам подходящ другар в живота. Скъпи братки и сестро, днес хората имат своите любимци, но в Господното Слово казва, че Бог е сътворил всички животни. Приведе ги при човека. Но вижте, подходящ другар нямаше за него. Днес хората имат своите любимци и казват: "Това е. Това е моето любимо, с което ще прекарвам живот." Но Господ казва: даде дълбок сън на човека. Взел от ръброто му и му създаде подходящ другар в живота. Алелуя. Онова, което Бог е съчетал, скъпи братко и сестро, никой няма правото да го разлъчва. Да, родителите казват: "Абе, откакто Недко се е оженил, не е същият." Повече слуша жена си. Каквото тя му казва, това прави. Ще остави човек майка си, баща си. Ще се превържи към своята съпруга, към своята гай, те ще станат една плът. Бог да ги благослови. Амин. Благославяме ги. Алелуя. Сега всички ние ще трябва да се молим за тях. Алелуя. Родителите също да положат ръце върху тях и да ги благославят. И все пак искам да питам: ако някой знае някаква причина
този брат да не се съществи? Има ли такъв, който да каже причина? Ако няма, то тогава нека завинаги да има мълчание пред този свещен брак, който ние включваме пред Господа. Може да клоничите. Ще помоля служителите да застанат около тях, заедно и родителите. Елате и родителите. Има голяма сила. Бог е поставил в родителите, за да положите ръце върху тях и да ги благославите. Нека всички се молим за тях. Нека всички стигнем ръце пред Бога. Небесни Отче, Боже наш, днес в този свят и благословен ден за това семейство, Господи, младо ново семейство и за другите две семейства, ние Ти благодарим, че също имаме, Господи, привилегията да присъстваме, Боже, на силите на този свещен брак в дома Ти и в името Ти. Благодарим Ти, Господи, Боже, на силите, че можем, Господи, да почитаме Твоето Слово и да се движиме, Господи, водени от Духа Ти по Твоите правила. Ето, Господи, Боже наш, стоейки пред Твоят дом, Господи, в Твоя дом, пред слугите Ти, Господи, Боже на силите, ние, Отче, се молим в името на нашият велик ходатай и застъпник, нашият Господ, Бог и Спасител, Исус Христос, Ти, Господи, Боже наш, да благословиш в неразделна връзка това, което ние днес съчетаваме. Като те молиме, Отче праведен, нека тяхната любов, Господи, Боже на силите, никога, Боже, да не напусне сърцата им. Нека завинаги, Господи, Боже наш, да останат верни, Боже на силите, един на друг. И нека семействата да изпитват радост, Господи, и наслада от този брак. Молиме Те, Господи, Боже на силите, ето ние ги обявяваме, Боже наш, пред църквата Божия, пред Тебе, за едно бъдещо законно, Господи, семейство. И ги благославяме, Татко святи и праведни. Благославяме плодът на утробата им, да имат деца от децата си, да живеят до дълги, Господи, години и да предават от своята вяра и опити, Господи, на поколения за себе си. Понеже това е Твоето Слово и ние прилагаме Твоите думи върху тях, да живеят, Господи, да се умножават годините им, да се умножават поколенията им, да се умножават деца, внуци и правнуци, Господи, които да се наричат с техните имена. Ние ги благославяме, Господи, за всяко небесно и духовно благословение. Ние ги благославяме с всяко, Господи, земно благословение. И в нищо да не бъдат ограбени, Господи, но да бъдат от сила в сила и от слава в слава. Нека се смиряват пред Тебе, Господи, и Ти да ги въздигнеш. Господи, Боже на силите, молиме Те, Боже, мъжът да води един достоен живот, според както си го създал като мъж. Жената да води един достоен живот, Господи, на жена, за Твоя слава, Боже на силите. И във всичко това да бъдеш прославен Ти. Ето, ние благославяме плодът на утробата им, Господи, и извикаме в съществувание онова, което не съществува чрез вяра за тях, а те да се радват и се наслаждават. В нищо да не бъдат ограбени, Господи, но да бъдат, Господи, благословени, Боже на силите, на трапезата си, в семейството си, на леглата си, Господи, в финансовия си живот, в семейната си обич, Господи. Нека да бъдат примери, Господи, за град Ихтиман, нека да бъдат примери за цялата Тая махала, за да че това, което Ти благославяш, Господи, за винаги остава благословение. Благославяме, Господи, семействата и родителите, за да се радват и да живеят, Господи, в едно. Нека се преодоляват всички различия помежду тях. Нека живеят благословено и радостно в името на Исус Христос, който е Господ, Бог и Цар, Господи, ние ги благословяме. Небесни Татко, Халелуя, Твоят син Летко и Твоята дъщеря Еша, обявени вече като семейство, съпруг и съпруга. Осъзнаваме, Татко, че това е
свята и свещена институция пред Тебе. Това е дело от Теб, Татко мой. Ти си благоволил, Татко мой, да има семейство на тази земя, от което да произлязат родове, които ще носят добрата вест. Боже, обявени вече като семейство, Ти ги поставяш в Едем, който означава наслада. Боже, поставени, Татко мой, в Твое присъствие, нека животът им да потича в наслада, щастие, радост, Татко мой, и никога не раздами. Ти казваш онова, което Бог е съчетал, човек няма право да го развърчва. Вярвам, Боже, че те са вече една плът. Благославяме ги, Татко мой, с небесното благословение. Вярваме, Господи, че те са венец на Твое творение. И Ти казваш, плодете се, размножавайте се, напълнете земята. Свидетели сме днес на Твоето вечно слово, което се изпълнява във всяко време. Боже, ние Те молим, Татко мой, за брат Нетко, за сестра Айша, да живеят в радост и благословение от Теб. Боже, благославяме утробите им. Боже, племена да дойдат от тях. Боже, казваме Амин. И ги благославяме в Твоето свято слово. Бъдете благословени. Бог да ви благослови. Можете да се изправите. Нека ръкопласкаме заедно. Мози бряг ни чака. Очаква ни голяма радост днес. Нека всеки към мози. Свидетели сме, мили брат и сестра, на любов, която идва от небето от Бога. Може да направите място, пътеката да бъде освободена. Нека ли се наплуват женците и след тях слуповете. Нека всички свети да ти заведеме за свето място. Словито се напи и скръпала Бога се напи. Внимаваме да снеса в небеса. Давай, давай, давай.
Служението в Филиповци, дарбата в Филиповци, да помагаме на всички сватби. Нека Бог да благослови брат Рашо и тази сватба. Бог да присъства тук. Амин. Алелуя.